Здравейте! В това видео ще продължим с направата, с изграждането на нашето стилно мега меню. Ще направим едно мега меню, точно като това, което е на нашето официално демо, demosummercart.com. В предните няколко видеа успяхме да стигнем до петия елемент и в случая до второто мега меню. В момента сме направили ето тези двете. Сега предстои да направим ето това промоции и едното такова мега меню също ще направим. И в следващото видео ще ви покажа как да си направите едното такова мега меню с контакти. За целта още предния път бях направил едно демо и почнахме да правим с вас менюто от начало. Сега ще продължим. За целта трябва да влезем, разбира се, в административната част на нашия магазин. След това да изберем дизайн менюта. И както ви обясних и предния път, това меню е main меню или главно меню. Ето тук може да видите предните две мега менюта, които направихме. Както ви казах в предните видеа, от добави нов елемент си добавяме нов елемент. В случая ще добавим ново мега меню. Слагаме му някакво име. В случая ще го кръстиме промоции. Ще изберем мега меню. И тук системата ни подканва да изберем подреда в мега менюто. Като имате възможност да избирате между няколко. В случая ще избера същата, която е тук. Можете да видите, че тя е с голяма лява колона, с по-малка дясна. Затова търсим такава подредба. С голяма лява и по-малка дясна. В голямата лява ще поставим избрани продукти, които ние ще избереме да са промоционални вид. От кутия избираме избрани продукти. За заглавие на тази кутия ще сложим мъжки часовници, защото избраните продукти ще са мъжки часовници. Ето от тук добави продукт, си добавяме продукт. Избираме аксесуари, часовници мъжки. Ето тук. Натискаме на Мерида, за да филтрираме. Избираме първия. След това по същия начин си добавяме и втори продукт. И така може да си добавите какъвто брой искате продукти. Аз за това видео ще добавя 4 продукта, мисля, че са достатъчни, с цел да не ви отъкчавам. Така, след това преминаваме към втората кутия, тази малката дясната, която казахме, че ще сложим една картинка. Следователно от кутия трябва да изберем XHTML кутия. И в предните видеа ви показах как се избира, как се слага картинка. Натискате ето на тази иконка, Image, после на Upload, Browse, за да браузнете вашия компютър, вашите файлове. Избираме тази картинка. После натискате Send it to Server и след това OK. Тя се появява. След това създаваме и проверяваме в клиентската част какво сме създали всъщност. Може да видите, че има вече мега меню промоции с 4 продукта, които ние сме избрали, плюс картинката. Сега преминаваме към второто мега меню, което казахме, че ще е ето това, което виждате също е с голяма лява и по-малка дясна. Натискаме си на нова точка от менюто. Отново слагаме някакво заглавие на тази кутия. В случая тук се казва 360 изглед. Избираме да е мега меню и пак избираме с голяма лява и малка дясна. Този път обаче в голямата лява ще изберем кутия тип XHTML, за да може да поставим картинка. Поставяме картинката по вече известния начин. Заглавие може да сложим, може да не сложим. В случая ще сложим едно заглавие, точно като това тук. Направо ще го копирам, за да не го пиша.
Даже ще направим тази картинка, като я натиснем, да ни води към дамските обувки, примерно. Отиваме на продукти, обувки, избираме тези с висок ток и копираме този път, който води до тях. След това натискаме на картинката. В предното видео ви казах с този бутон, който се казва Link. И тук слагате Link. И натискате, всъщност не натискаме още създай, защото не сме попълнили тази дясната по-малката. В нея също ще сложим XHTML кутия, защото казахме, че ще има картинка и в нея. Избираме от тук, браузваме нашата система, нашия компютър и слагаме този GIF с въртящата се чанта. Заглавие може да не слагаме, но ще сложа също като тук. Сега вече може да натиснем и създай. Проверяваме в клиентската част дали се получва това, което искаме. Ето това е предното мега меню. И ето това е това, което създадохме току-що.